Скъпи, нека се откажем от това нещо. Защо? Добре, послушахте. Отидох при Леля, поисках имението. Мислех, че ще се успокоиш. Но не е ли срамно? Всъщност, какво право имаме ние? Какво говориш, Сона? А? Ти чуваш ли се? Целта ми е да взема имението ли? Отрязаха ме. Оставиха ме без корени. А имението е техният корен. И аз ще го изкореня. Толкова. Добре, но Хали Сага е голям човек. Както каза и татко, днес ще напусне това имение, но ще си намери ново. Това ли е? Ако иска да си намери дворец, Сона не ме интересува. Но нека детето на убития му брат да го изгони оттам. Тогава да видим дали ще намери спокойствие другаде. А помисли как ще поискаме това от Сейран. И Ферит е там. Няма аз да мисля. Ако знае истината и пак е на тяхна страна, и ако сестра е до мен, нека тя да помисли. Не вярвам. Какво има? Абидин е пред вратата. Не мирясва. Пак е тук. Пак е дошъл. Какво има, Абидин? И другата буза ли те сърби? И на нея ли ще искаш шамар? Защо си тук? Како? Специално заради теб ще усиновя куче от приют, за да живее в стаята ти и факат. Защото то заслужава повече от теб да бъде тук. Абидин, успокой се. Станало е недоразумение. Успокой се, моля те. Що му пред до Харис Корхан, все е недоразумение. Лелю Хатуч, реши ли? Какво става? Зетко, какво е това? Спокойно, спокойно. Няма нищо, татко Кизъм. Дошли сме да си вземем своето. Госпожо Хатуч, за какво решение говори? За какво решение? За решението да ни дадете имението и факат. Какво? Какво говориш? Како? Това имение е на Сейран. На Сейран! Кажи нещо. Ако не искате да извикам полиция и да стане скандал с Халис Корхан, веднага ще освободите имението. И факат. Хайде, събирай багажа. Хайде. Тръгвай, хайде. Марш! Сейран? И ти, Сейран, реши на чия страна си. На семейството си или на тези. Госпожо Хатуч, ще направите ли нещо за това семейство най-после? Ще ми държиш сметка ли? Браво! Точно така, Лелю! Това е безотговорност. Аби, овладей се. Не ме изнервяй, чули? Как да се овладее? Очите му са в имението, невъзпитане. От теб ли да се учи на възпитание, а? Достатъчно. Внимавай, Абидин. Толкова години ти вярвахме. А ти идваш при болен човек и говориш за отнемане на имението. Ако е болен, заведете го в болница. Вашият проблем е имението. Абидин, стига. Не ме владявай. Не ме ядосвай. Орхан, моля те. Полудейте, хайде. Ти лут ли си, а? Лут ли си? Обладайте се! Обладайте се! Достатъчно! Стига! Погледнете се! Засрамете се! Какво правите за Бога? Така ли пазите семействата си? Кажете! Тук има бременна жена. Има болен човек. Абидин, майка ми не е ли част от твоето семейство? Ферит, Хали Сага не е ли твой дядо? Стига вече! Сейран е права, Абидин.
Права е. Абидин, чакай отвън. Ще говоря аз със сестра си. Сейран, избери страна. А на вас ви давам срок до утре. Освободете имението. Виж го ти. Полудяла определено. Никой нищо да не казва. Ще говоря със сестра си. Аз тръгвам. Ще му покажа аз. Каква преживява. Ще види той. Мамо, искаш ли нещо? Не, върви и се върни бързо. Къщата е пълна, не смогвам с готвенето. Добре. И бъди внимателна. Ако срещнеш онзи изверг, бягай веднага. Мамо, какво ще прави с мен? Нали Сейран му е фикс идея? Нищо не се знае, миличка. Ти внимавай. Добре, мамо. Да ти кажа и още нещо. Не госпожа Сейран, а Сейран. Да, хайде, целувам те. И аз теб. Какво правите, како? Какво правите? В собствения си дом не се чувствах спокойна. Корхан ми отвориха вратите, а сега искате да ги изгоните, така ли? Сейран... Абидин... Како, моля те? Можеше ти да го спреш. Можеше поне да ми кажеш. И какво щеше да направиш? Не мога да повярвам. Наистина не мога да повярвам. Сейран, погледни ме. Губя мъжа си. Абидин се дави. Изчезва пред очите ми. Какво да правя? Кажи, какво да правя? Да съм на тяхна страна или на твоя? До сега много пъти избрах теб, сестрички. Много пъти. Какво говориш? Като ме притискате въгъла, какво печелите? Аз какво съм ви направила? Какво съм направила на Абидин, а на теб? С какво съм виновна, како? Ти нямаш вина и аз нямам вина. Но стига вече. Не искам да загубя мъжа, когато обичам. Това е и пътят минава през теб. Това е твоят последен изпит. Или даваш имението на Абидин, или Хали сега ще изгние в затвора. Моля те, помисли, Сейран, и избери правилното. Сейран, какво мислиш да правиш? Няма да ни изхвърлиш, нали? Нали няма да го направиш? Спокойно. Ще намеря начин. Какъв начин? Още не знам, но ще намеря. Алис не бива да разбира. Има право да знае, Лелю. Няма да го понесе. Няма да разбира. Да, естествено. Хайде, Ферит, тръгваме. Да рисуваме ли? Сега ли му е времето? А какво да правим? Да стоим и да бездействаме ли? Сейран, къде тръгна сега? В ателието. Днес ще рисуваме. Пери, синко, онзи луд може да изкочи от всякъде. Не би ли стига това имение? Не се тревожете. Ще вземем и охраната. Отивам да си взема чантата. След това тръгваме. Бъди внимателна. Боже.
Синан, Диар. Диар? скъпи, закуси ли? Закусих. Голяма порция с сос абидин. Пак ли дойде? Да, но остави. Кажи, какво ще правим с този брак? Не питай. Говорих отново с дядо, отказва. Каза, че докато се ране там, няма да има сватба. Прав е човекът. И аз не искам да живея под един покрив с Сейран. Разбираш ме, нали? И ти си права. Да не охвана този човек по-бързо, за да продължим живота си. Да, любов моя. И аз така мисля. Хайде, ще говорим по-късно. Обичам те. Репетирай повече, защото не звучи убедително. Какво става? С тази наглост дълго няма да се криеш. Виждаш се от километър. Тихо, не говори. Ако исках да те издам до сега да си в ареста. Коя си ти? Айшан, прислужница в имението. Луда ли си? Ако още не си казала на никого, какво искаш? Тръгвай, привличаме внимание. Точно за това говоря. Ако искаш да стигнеш до Сиран, няма да стане от храстите. Трябва ти човек вътре. Какво намекваш? Че мога да ти помогна. Аз ще бъда твоите очи и уши. Ще си върнеш Сиран. Защо ще го правиш? Първо, защото не ми е симпатична. И второ? Второ, защото Суна ми отне човека, когато обичах. Искам и тя да загуби своя. Чакай, ти си бившата на Абидин, нали? Ще я приемеш ли? Или чакаш да те хванат? Добре. Казвай какво знаеш. Например, сега Ферит и Серан са в ателието. Сейран, спокойно. Спокойно. Гледам в огледалото. Има и охрана. Не гледам за това. От вчера изгуби смелостта си и сега гледам къде е. Къде ли е? Няма да споря по този въпрос. Аз нищо не съм казал. Но ти сама отговори. Не е така, Ферит. Манипулираме. Не съм. Добре. Всеки път, щом се доближиш до мен, после тичаш при Диар. Не е вярно. И се чудя, ако утре Синан изскочи пред всички, какво ще правиш? Какво? Казвам, как ще ме държиш в имението? Кой е казал, че ще те държа? Отричай колкото искаш. Вече не се връзвам. Айде стига с тази физиономия. Усмихни се. Баща ми каза, че ще се оженим. А за мама ще се погреши ли? Не ме ли лъже? Защо да те лъже на тази възраст? О, Фурхан, без нея нищо не ми е по сърце. Поне да не я осъдят. Спокойно. Щом татко каза, че ще помогне, ще го направи. Спокойно. Как си, Мемо?
Сейран дойде. Хубавата Сейран. Добре дошла, добре дошла. Сладък, Мемо, благодаря. Мемо? Тази маса за мен ли е? Да. Хареса ли ти? Хареса ли ти? Хубава е, нали? Много е хубава, Мемо. Много ми хареса. Благодаря ти, Мемо. Какво има, Ферит? Защо ме гледаш така? Не те гледам. Мемо, масата е хубава. Да, но защо е тук? Премести я в стаята. Не, Мемо. Тук е добре. Да, нека остане. Добре. Ще гледаш хубавата Сейран и ще рисуваш. Щом толкова искаш, ти го направи, Мемо. Станало е нещо. Батко Ферит е ядосан. Ще му направя чай. Да му мине чай. Няма да правиш чай. Сейран, сядай и рисувай. Аз искам чай, Мемо. Хубавата Сейран иска чай. Ти няма да пиеш. Чай, правя чай. Не искаш да останем сами, нали? Какво говориш? Тогава какво? Какво правиш, Сейран? Сейран, не се излагай. Дай ми ключа. И ключът е тук. Сейран, дай го. Така се чувствам по-сигурна. Каква сигурност, Сейран? Дай го, хайде! Ключът е в джоба ми. Ако имаш смелост, елай си го вземи. Хайде! Сейран, отвори вратата. Не се дръж като дете. Хайде. Няма да я отворя. Искам да говорим. Страхотен план. Не се отваря. Браво! Мемо, извикай ключаря. Асим, нека да дойде и да отвори. Мемо, не дей. Не викай никого. Да викам или не, Мемо много се обърка, много. Какво ще правиш? Аз съм ти шеф, ще правиш каквото каже. Хайде, извикай го. Мемо? Ферит ми се сърди. Не ми говори. Затова заключих вратата и взех ключа. Ако извикаш ключаря, ще се натъжа много. Ще се разплача. Каква тактика само? Мемо, ако не го извикаш, и аз ще се разплача. Ти плачи, но хубавата Сейран да не плаче. Благодаря ти, скъпи Мемо. Ключът е при нас. Ще отворим. Мемо си тръгва си. Вие се помирете. Не си тръгва, извикай ключар, Мемо. Вече си тръгнах. Сейран, моля те, не се дръж като дете. Дай ключа, отвори вратата. Искам да поговорим. Не може да е винаги както кажеш. Ела, Ферит, махай се, Ферит, не става. Не става. А сега кое става както искам, Ферит? Какво искаш тогава? Да не се жениш. Какво се промени, Сейран? Боже, вчера не отиде ли в къщата на господин Иляс да ги убеждаваш? Какво се промени? Докато ти не ми зададе онзи въпрос. Докато аз не ти дадох отговор. С това призна, че още ме искаш. А с отговора си и аз признах това. Забрави го вече. Чули? Не е имало такъв разговор. Свърши, забрави. Виждаш ли? Пак същото. Какво пак? Притискаш ме. Точно както когато настояваше да работим заедно. Умоляваше ме. Караше ме да се съглася. След това, не става, няма да се виждаме. Ето, и сега е същото. Ще бъдеш ли с мен? Да. О, не. Забрави.
Защо го правиш, Ферит? Защо? Защо се играеш с мен? Защо ми даваш надежда, а след това ми я отнемаш? Не разбирам. Защото се увличам. Не мога да спра. Но след това ми идва разумът. Защо? Заради Диар ли? Не се притеснявай. Тя няма да се омъжи за мъж, който обича друга жена. Не е заради Диар. Тогава защо? Кажи, хайде. Хайде, кажи ми защо. От нас нищо не става, Сейран. Не става. Разбери го най-после. Разбери го. Ела. Ето най-накрая дойде. Говорихме с Абидин. Не знам какво ще стане с това момче. И Кезъм все повтаря, че той бил прав. Остави сега това. Имаме друг проблем. Пак ли проблем? Ела да поговорим. Ела. И какво ще говорим? Снощи имахме гости, нали знаеш? Ферит закъсня и реших да проверя къде е. И Диар беше с мен. Качих се в стаята и реших да отворя вратата. И какво видя, Гюлгюн? Твоето момиче и моят син. Накосам да се целунат. Ето така. Накосам. Не го казвай. За малко да се целунат. Не може да е вярно. Ти си се объркала. Дъщеря ми не би направила такова нещо, Гюлгюн. Не знам какво е станало след това. Видях, че Диар е зад мен и веднага затворих. Боже, какво ни се струпа на главата. О, Боже! Госпожо Есме, те са като магнит един за друг. Привличат се. Влюбени са. Никой не може да застане между тях, това е ясно. Никой не може да ги раздели. И ето, пак се намериха. Не, госпожо Гюлгюн, не може да бъде. Дъщеря ми не би направила такова нещо. Не съм я възпитала така. Аз не бих и позволила. Какво? Дъщеря ми ще бъде втора жена в този дом ли? Не, няма да стане. Няма. И аз я досък на Ферит. Опитах се да говоря с него, а той отрича. Всичко отрича. Добре. Аз ще се погрижа, но моля те, ти само не казвай на никого, моля те. Да не съм луда. И ти внимавай и не се напрягай много, нали? Как да стане, госпожо Гюлгюн, как? Добре, ще се чуем. Диар? Ти ли си? Добре дошла. Не съм добре дошла. Къде е Ферит? В ателието. Сам ли? Работят с Сейран. Ясно, със Сейран. Там ли отиваш? Да. Ако искате, предупредете ги отново, да не се издадат. Ах, Диар, ти... Ти чу ли нещо?
Чух, госпожо Гюгюн, да. Вчера, когато ме отпратихте набързо, трябваше да се сетя. Виж, аз говорих с Ферит. Той каза, че между тях няма нищо. Абсолютно нищо. Аз вярвам на сина си. Затова ли разказвахте в паника на госпожа Есме? Майчин инстинкт. Майките сме такива. Тревожим се, преувеличаваме. Мислим, най-лошото. Такива сме. Все виждаме опасност. Все най-лошото очакваме. Това са майките, тревожат се. Стига вече. Добре, разбирам. Като майка може да сте преувеличили, но най-добре да говоря лично с Ферит. Да видим, вие ли преувеличавате или наистина има причина да се страхувам? Довиждане. Вие му се обадете. Обадете му се. Вдигни, Ферит. Поне веднъж вдигни на майка си, момче. Мама, Толкова ли зле бяхме? тази връзка те съсипа. Едва не умря. Но не умрях. Беше нещастна, Сейран. Постоянно имахме проблеми. Може би сега ще е различно. Няма. Знам го. Още ли ми се сърдиш? Че ме отблъсна, когато беше болна? Да. Мислех, че умирам. Не исках да ме виждаш така. Изгони ме. И прие онзи психопат. Защото ти беше ценен. Ти беше важният. Не той. Аз и Синан тогава бяхме само приятели. А след като оздравя, защо не се върна? Защото вече бяхте заедно с Дияр. Не исках да развалям плановете ти. Не исках. И ние бяхме приятели тогава. Но когато тръгна да обикаляш света с Синан, всичко се промени. Тогава изгубих всякаква надежда. Синан ми каза така. Той ми каза, че сте заедно. Избрала си страхотен източник на информация. Браво! Никога не престанах да те обичам, Ферит. Ти също. Знам го. Минало е. Синан се опита да те убие, а Дияр ме спаси. Няма да наранявам Дияр заради нашата глупост. Няма. Ето, всъщност темата е Дияр. Темата е всичко, Сейран. Всичко. Кой ще гарантира, че след месец пак няма да си тръгнеш? Че няма пак да потънем в беди?
че няма да се съсипем. А аз ще изгубя шанса за една спокойна връзка. Нали? Погледни ме. Ако някой ти каже, че може да изтрие всички беди, всички къвги, заедно с мен, ще приемеш ли? Никога. Всяка болка, всяка сълза би ги преживял отново. Виждаш ли, щастието не винаги е в спокойствието. Изгубихме много време, Ферит. А сега и с Дияр ще го изгубиш. Обичам я. Но не е такава любов, Ферит. Не е като любовта към мен. Обичаш я, да. Да. Но си влюбен в мен. Ще изгориш и трима. Сейран. Когато сме заедно, горим всички около нас. Може би е време да угаснем. Това ли е угасналото ни състояние? Ферит? Спокойно, спокойно. Ферит! Добре, спокойно. Не отваряй! Не отваряй! Хайде, дай ми ключа. Не дай, Ферит! Това е... Това е Синан! Синан е! Синан е! Докато съм тук, нищо не може да ти направи. Дай ключа. Ферит! Ферит, не отваряй! Не дай! Сейран, моля те, успокой се. Дияр? Ферит,
Проклятие, откъде изникна тази? Ние помислихме, че е Синан. Ти какво правиш тук? А вие какво правите? Защо вратата е заключена? Заключихме като предпазна мярка. Сейран настоя. Ферит, излез за малко. Аз ще изляза. Вие говорете спокойно. Не, ти си нашата ценност. Хайде. Ферит, защо не си вдигаш телефона? Сигурно е бил на безшумен. Не съм чул. Извинявай. Добре. Щом започна с извинение, извини се и за снощи. Защо? Докато всички те чакахме, ти какво правеше в стаята с Сейран? Какво да съм правил? Ако говориш за телефона, отидох да си взема дрехите. Само това. Майка ти е видяла. Веднага затвори вратата и ме отпрати. Какво е видяла майка ти? Разговаряхме. След това се сближихте, нали? Нали, Ферит? Какво? Какво сближаване? Сигурно сме се карали. Това е видяла. Ти вече не си дете. Определи мярката за карали сме се. Какво ти става? Сутринта беше добре. Омръзна ми, Ферит. Омръзна ми да те гоня. Не мога цял живот да тичам след теб. Или аз ще се изморя, или ти ще бягаш. Не издържам вече, не мога. Дяр. Не дей, моля те. Моля те. Трудно ли е? Добре, ще те улесня. Ако имаш и най-малкото съмнение, остави ме още сега. Изчезни от живота ми. Няма да рухна. Не се страхувай. Пред любовта ти заслужавам уважението ти. И да си тръгнеш, няма да се срине светът. Нищо няма да ми стане. Какво? Какво говориш, Диар? Няма такова нещо. Казах ти, ще бъдем много щастливи заедно. А ти все говориш за отказване. Не дей, моля те. Хайде. Нека сложим край по този въпрос. Тогава не го повдигай отново. Разбрали? Добре, обещавам. Ще докарам колата, вие излезте със Сейран. Хайде. Къде е Ферит? Отиде да докара колата. Твоето момиче и моят син един до друг. Всеки момент щяха да се целунат, представяш ли си? Сейран, знам, че минаваш през труден период. Виждам, разбирам. Дори ти помагам, знаеш. Но ако не искаш да се нараниш още повече, не прави нови грешки. Не разбирам. Какви грешки? Искам да кажа, че може да се увлечеш отново по онази стара токсична връзка с Ферит. Знам твоите заяждания, твоята упоритост.
мислиш ги за игра. Но Ферит отдавна е пораснал. Ще се нараниш. Това заплаха ли е, Диар? Не знам. Не. Разбира се, че не. Напротив, приятелски съвет. Не искам да останеш сама заради миналото си. Ферит продължи напред. И ти гледай напред. Хайде, колата ни чака. Това е на Ферит, нали? Взимам го. Все го забравя някъде. Охраната е отвън. Те са като магнит. Привличат се. Влюбени са. Никой не може да ги спре. Повярвай ми. Ще видиш. Есме, Ах, Лело. добре ли си, момиче? Добре съм, да. Извинявай, замислих се. Как се замисли? Ходиш като сумнамбул. Нещо с бебето ли е станало? Аз съм добре. За другите не знам. Какво говориш? Понякога си мисля, дали не беше по-добре в Антеп. Какво значи това сега? Не знам. Поне тогава проблемите ни бяха ясни, а тук всичко се заплете като кълбо. Есме, ти добре ли си? Ако тук не се чувстваш удобно, или ако някой ти е казал нещо, кажи, Есме. Не, Лелео. Никой нищо не ми е казал, не се тревожи. Ще си почина малко, може ли? Добре, да ще почини си. Благодаря. Да, братко, утре. Точно така в имението. Всичко е законно, Ръза. Няма проблем. Добре, благодаря ти. Утре ще се видим. Хайде. До чуване. Какво стана? Всичко се подрежда, Суна. Нека мине и утре. След това ще си живеем живота. Скъпи, трябваше ли да намесваш полицията? Няма друг начин, Суна. Или имението, или затвора. Така ще избират. Имам чувството, че не наказваме Хали сега, само Сейран. Сякаш я поставяме в капан. Ако вземе правилно решение, няма да е в капан. Нали? Ало? Мамо? Абидин утре идва с полиция в имението. Какво? Какво говориш, дъще? Мамо, прави каквото искаш, но убеди Сейран. Моля те, нека не става по-лошо. Аз какво да направя, дъще? Сейран каза, че ще намери решение. Мисли, че Абидин няма да стигне до там, но ти казвам, че ще стигне. И какво ще направи? Все едно, полицията веднага ще хвърли Хали Сага в затвора, така ли? Мамо, всичко уредил. Ще каже, че ще подаде сигнал или ще поиска имението. Ех, дъще, разбирам те. Естествено е, че ще защитаваш мъжа си. И на мен ми е мъчно за Абидин, но трябва някой да го спре. Ходи като бомба с закъснител. Прави каквото му хрумне. Така не се решават нещата. Накрая Сейран ще пострада. Знам, че си права, мамо, но какво да направя? Нали Сейран сама казваше, че имението ни трябва, нека го даде и да се приключва. Ще си отиде. Но не знам как. Какво? Кой ще си отиде?
Няма нищо да ще затвори. Ще намерим начин. Да, ще го оправим някак. Хайде, хайде. Ох. Каква има, момиче? Кой те изнерви така? Ела, Кезъм. Влизай вътре. И без мен ще избухне буря, така да знаеш. Беше ти свикнат да прибираш мъжете си по стаите, а? С затворени врати, а? Ти какво говориш, а? Аз ти казвам нещо, ти за какво си мислиш? Абидин, утре ще дойде с полиция и какво ли не. Стига, бе! Дали ще посмее? Ще посмее. Да, сляп е от жажда за отмъщение. Докато не изгори това имение, няма да се успокои. Нека го изгори, какво ни засяга? Не разбирам ти защо се страхуваш. Нека се скъса където е тънко. Какво ще стане? От дъщеря ни ще отиде на зетя ни. Няма проблем. Не ме побърквай, Кезъм, не дей и ти. Имотът не ме интересува. Страх ме е дъщерите ми да не се изправят една срещу друга. Няма, бе. Откъде толкова акъл? Приличат на майка си. Благодаря ти, Кезъм. Много ме успокои. Наистина, какво ми каза ти, а? Да се успокоя и да не го мисля. Боже, дай ми търпение. Сейран и да даде имението, и да не го даде, пак сме в капан. Ще го даде спокойно, ще го даде. Моето момиче няма да обърне гръб на рода си спокойно. Абидин е прав. Лишили са го. Оставили са го без дом, без корени. И сега искат да направи същото с тях. Ние трябва да сме зад него. Това е много важно. Аз обичам зет, обичам го. Боже мой, след малко ще заплачеш за него. Защо ли не ти вярвам, Кезъм? Ще заплача, ако трябва. Това е моето зетче. Ще заплача. Обичам го. Знам аз, да. Знам много добре и защо го обичаш и какво точно кроиш. Само не се надявай, че имението ще е наше. Как така? Ще стане. Ако стане, да видим ние къде ще сме тогава. Ще сме тук. Точно тук. Не се тревожи, душко моя. Хайде сега леглото. Кезъм, ти какво правиш? Я ставай, я се махай, отивай в слугинската стая, изчезвай, махай се от тук. удряй. Казах ти да се махаш. Само да си взема обувките. Изчезвай, махай се. Ох! Вземи. Ето ти. Махай се, казах. Донесе ли ми дубайски шоколад? Изчезвай, дявол такъв. Изчезвай. Ще те убия. Абидин ще ни смачка. Какво ще правиш? Това кръчма ли е, Факат? Кръчмата поне има ред. Казвай, какво ще правиш с Абидин? Нищо. Сейран не би направила такова нещо. Ако Сейран не го направи, Абидин ще го направи. А ако предаде Халис, може да се измъкнем някак, но сърцето му ще издържи ли? Абидин няма да стигне до там. Преди можеше, но сега има семейство. Какво общо има това? Ако тръгне срещу баща ми, ще излезе наяве всичко, което направи за нас. Това са празни приказки. Разбра ли? Сега ме остави. Не мога да повярвам. Идва мъж да се съветвам, а ти
Селото горя, ти решиш косата на Бетюл. Това ли правиш, Орхан? Няма връзка и факат. Този въпрос е решен. Не ти вярвам. Докато фирмата пропадаше, ти плачеше за Бетюл. Сега имението е наред, а ти обикаляш договора. И този въпрос е решен. Подписа. Защо? Как защо? Защото ме обича за това. И какво поиска в замяна? Казвай! Баща ми ще се постарае майка и да бъде съдена без арест. Ти лут ли си? Защо ще пазим чужд убиец? Нали сам подаде сигнал? Как те излъга? Кажи, Орхан. Айде, кажи. Ще изчезне, няма да видиш детето. И ти повярва? Господи, ти си безумец, наистина. Ти си луд. Луд си. Аз ценя два типа хора. Верните и тези, които бързо забравят. За Абидин, особено за това, че иска имението. Ако Хали сега чуе, няма да простя на никого. Ясно ли е? Ясно, госпожо. Добре, разотивайте се. Лело, какво става тук? Казах им това да не стига до ушите на Хали сега. Ти какво търсиш? Нищо. Ще си направя чай. А до кога ще крием от Хали сега? Абидин е казал, че утре идва. Какво? Утре. Утре? Да. Никой не слуша. Ей! Знаех си. Казах аз, че в очите му има лудост. Какво ще правим сега и сме? Не знам, Лело, не знам. Каквото е писано, утре ще го видим всички заедно. Няма ли да кажеш нещо? Няма ли да говориш? Ще кажеш, че нищо не е било? Точно така. Като дете си, което повтаря, че го боли. Вече не съм дете. Пораснах. Веднъж боли. Втори път не искам да боли. Значи Диар дойде и темата се затвори. Диар дойде и ме върна в реалността. Сейран, Лека нощ. мамо, какво правиш тук? Нищо, какво да правя, а ти? И аз ще се кача да се изкъпя. Какво има? Кажи. Ела малко, ела. Какво има? Казах да дойдеш. Какво има, мамо? Какво правиш тук? Сейран, нека да си тръгнем вече от тук. Да се приберем. Да отидем в Антеп. Така ще се отървем от Синан завинаги, дъще. Какъв Антеп, мамо? Какво говориш? Не те разбирам. Дъще, виж сега. Тук нищо не става, нали? Не е редно това. В една къща и Диар, и ти. Странно е. Нали дойдохме заради брака ти с Ферит, а той свърши. Няма причина да стоим тук. Нека да се приберем, дъще. Какво ще кажеш? Няма да се прибирам.
Тоест, казваш ми, че ще стоиш под един покрив с бившия си съпруг и с жената, за която ще се ожени, така ли? Това ли казах? А какво тогава? Казах, че няма да ходя в Антеп. Ще отидеш. Няма да отида. Не искам. Не искам да се връщам там. Не искам. Сейран. Гюлгюн. Вчера ви е видяла с Ферит в стаята, дъще. Близо, много близо. Щяло е да стане каквото не бива. Какво правиш, дъще? Искаш да ни засрамиш ли? Какво точно правиш? Няма нищо срамно, мамо. Как така? Чуваш ли се какво говориш? Осъзнай се, Сейран. Осъзнай се. Момчето се готви за сватба, за Бога. Ще се оженят. Чуй ме. Той няма да се ожени за теб. Никога повече. Разбра ли ме? Ферит бяга от мен. За това ще се ожени. Знаех си. Ох, знаех си, че ще стане нещо такова. Дъще. Дъще, красивото ми момиче. Това момче лудо ли е? Ако те обича, защо да бяга? Защото много го нараних, мамо. И въпреки това, заряза сватбата и дойде да ме спаси. Не. Не, Сейран, не, ти си побъркана. Остави тези глупости. Казах ти, че заминаваме. И толкова заминаваме. Няма да замина. След това, което чух, е ясно, че няма повече да останем тук. Няма да тръгна. Няма. Толкова е просто. Аз казвам, че ще заминем. Ще заминем. Сейран. Виж, Сейран. Ако толкова си го обичала, тогава защо го остави? Не ме карай да говоря. Свърши се. Разбра ли? Свърши. Всичко свърши. Край. Свърши. Какво искаш? Да загубя бебето си или Сейран? И това ли искаш да преживея, дъще? Какво искаш да направя? Кажи. Кажи. Не ме изнудвай с това, мамо. Ще те изнудвам. Ще направя каквото трябва. Дъщеря ми няма да е втора жена в тази къща. Няма и да бъда. Защото сватба няма да има. Знам как да те отведа, Сейран. Знам как. Само търпение.